Така, преди да започнем с днешната лекция, нещо, за което не остава време предния път, а именно как се промотира домен контролери, набързо ще пуснем някои неща да се случват. През това време, докато си върват инсталациите, ще си почнем с презентацията, после пак ще се връщаме и така нататък. Така, инсталирането на... Пуснал съм инсталацията на двете услугите на двата сервера, не губим време и с това, но след като завърши инсталирането на Active Directory Domain Service и на двата сервера, би трябвало в сервер менеджера да ви стои като предупреждение, като warning, че трябва да бъде завършени някакви след инсталационни конфигурации за двата сервера. Започваме от DC1. Домен контролера, започваме да промотираме домен контролера, който ще бъде в Core версията. Какво правихме тук? Тук трябваше да създадем нов Forest. Нов Forest. Forest трябва да се казва ikt.test. Общо взето от тук до края само се съгласяваме с това, което ни се предлага. Има една парола, която трябва да въведем. Тази парола трябва да бъде комплексна, няма да я използваме. До година по това време, тогава ще си говорим за какво служи тя и как се използва, но за сега няма да ни трябва. Трябва да е комплексна, може да съответства на паролата на потребителя. Не ви карам да я помните. Просто трябва да е комплексна парола. Така, DNS, Global каталог. Идеята беше DNS да нямате инсталиран, за да може да се инсталира по време на промотирането, с цел да направи необходимите записи в правата зона на DNS сервера. Global каталог, ви бях казал, винаги първия задължително е Global каталог, следващите можем да го размаркираме, на първия не можем. Това е един орден, който ще излезе по-нататък. NetBIOS името, след проверка за това дали е свободно, се попълва автоматично. Ако желаете, вие го променяте, ако желаете, го оставяте същото. Като NetBIOS името е един от начините за въвеждане на потребителските профили. Ще го видим след малко в самата презентация за какво става въпрос. Директориите за съхранение на файловете. Първите две локации са едни и същи. Това е за базата данни на активната директория и лог файловете. Третата локация е споделената директория, в която се съхраняват всички необходими файлове, обслужващи активната директория, които са достъпни от всеки един потребител. Когато стигнете до този етап с визуализиране на всички настройки, тук долу има един бутон ViewScript. Този бутон ви дава възможност да видите какви команди ще бъдат изпълнени в среда на PowerShell на базата на конфигурациите, които сте направили. Колко команди има тук? Колко? Две команди. Първата команда тук е Import Module ADDS Deployment. Това е инструментът, който промотира домен контролери в Windows Server 2012 и по-новите версии чрез PowerShell. За Command Prompt инструмента се нарича DC Promo. И следващата команда е Install ADDS Forest със съответните опции. Реално погледнато, тъй като това са стандартните настройки, нищо не сме променили, освен името на домейна, което въведохме, всичко друго беше стандартното. В среда на PowerShell можем да изпълним само командата Install ADDS Forest. Ще излезе един диалогов прозорец. Въведете име на домейн ikt.test. След това ще излезе още един прозорец с една настройка, която направихме преди малко, но тук я няма. Паролата за SafeMode. Тук я няма, тъй като ако тук се беше визуализирала паролата, ще да бъде в чист вид и се счита за компрометиране на сигурността. Когато я няма в описанието в опциите на командата, при изпълнение на командата излиза диалогов прозорец, който ви се казва въведете тази парола. Скрипта можете да си го съхранявате, да използвате след това и така нататък. Натискаме Next. Тук се извършва една проверка дали всичко е наред, дали тези настройки могат да бъдат приложени. Излизат два warning-а, като втория в списъка е този от преди малко с DNS делегирането, първият е свързан с автентификацията на по-стари версии. Това са просто предупреждения. Щом горе е в зелено и пише, че е преминало успешно, можем да натиснем бутона Install. Това казвам, това е за Core версията. След като завърши Core версията,
стартираме промотирането на графичната среда. Като там вече ще добавим към домен контрола към съществуващ домен. По време на изпита, неща, които ще имате задължително. Домен с 2 домен контролера, записи в DNS зона, DHCP сервер. Тия неща ще ги имате задължително. И първото в списъка от задачи ще бъде именно да имате домен с 2 домен контролера. Трябва да може да го направите. Препоръката е да се почва първо с Core версията, тъй като по-лесно след това графичната среда можем да си конфигурираме Wizard както желаем. Ако работихме обратното, първо графичната среда, след рестартирането, този процес завършва с рестартиране, след рестартирането ще загубим управлението до другия сервер. Просто тъй като един е с активна директория, другия е без, нямат връзка по отношение на управление помежду си. Така, тук пише, че инсталирането на домен контролер е завършило. Това е свързано с рестартиране на другата система. Да, това става въпрос за реалните действия. Вие малко познавате, че ти е много шоколад. Аз отреди какво да правя с този шоколад, за да го Така, в момента върви рестартирането на Core версията. Рестартиране след промотиране отнема малко повече време от нормалното рестартиране на Windows Server, по простата причина, че се прилагат политиките за сигурност на създадения домен. Имайте предвид, че този рестарт ви отнема малко повече време. И тъй като това ще отнеме известно време, аз ще спра записа и ще го пусна. Така, това... Да, ще не казвате, че не виждате. Стартира при промотирането. След отключване за въвеждане на потребителско име и парола, обръщам внимание, тук вече пише, че потребителя, за който се изисква удостоверяване, е ИКТ/администратор. Това вече е администратор, не е на локалната система, това е администратор на домейна. Нищо друго не се променя. Това си е същия потребител, същите му параметри, просто той вече работи като администратор на домейна. Да, и трябва да я сменям сега. Точно сега ли? Ще трябва да я сменим. Слагаме една единица просто след. След като сме се логнали в домейна, ето, виждаме, че вече работим от домейна ikt.test. И
Името на системата е същото, потребителя е същия и така нататък. В десктоп средата стартирам си промотирането на DC2. Добавяме домен контролер към съществуващ домейн. Има два бутона, които са активни. Select и Change. Change е за да определим кой потребител ще извърши операцията. Така пише това. Select е за да окажем към кой домен ще присъединяваме. Правилото да използваме бутона Select, да въведем потребител с правилно име от съответен домен. Обърнете внимание, тук долу пише в кой домен въвеждам в момента потребителско име. Как ще го въведем? Дали с домен име, наклонена администратор или администратор, еди си кой домен, е без никакво значение. В момента, в който сложих клюмата, отдолу се промени на домен ikt.test. Съответно, указваме и паролата на този потребител. Тази, която въведох преди малко. Когато въведете по този начин потребителското име, от полето за избор на домена автоматично се взима частта от името на потребителя и там ще се запише то. Ето ikt.test. Дава, че няма връзка с съответния домен. Как решавахме този проблем? Може май пита на първия. Когато видите такъв проблем, че няма контакт със съответен домен, било то при добавяне на домен контрол, или това, което ще правим до година, при добавяне на работни станции към домен, проблема е в DNS-ите. Няма DNS връзка. Особено когато сме сигурни, че сме го въвели правилно. Няма DNS връзка. Няма DNS връзка по проста причина, че в момента DNS сървъра, конфигуриран на тази система, не знае къде се намира домейна ikt.test. По тази причина, IP адреса, това, което трябва да направим, е на мрежовия контролер да му окажем кой DNS сървър да използва. 128, 129. Така. Имайте предвид, че след като завърши промотиране, всеки домен контролер залага като preferred DNS сървър своя собствен IP адрес, т.е. loopback адреса си. Да видим сега тук, натиснем Next, дали ще продължи. Да, продължи. Отново трябва да въведем парола. Двете опции с DNS и Global каталог. Като Global каталог вече можем да го размаркираме, тъй като имаме със сигурност един такъв. Желателно е всеки домен контролер да работи като Global каталог сервер, което намалява вероятността от срив на една система, на една функция. Когато добавяме домен контролери, имаме възможност да ги добавим към определен сайт. Ако доменът има повече от един сайт формира, можем да изберем към кой да присъедини да принадлежи този домен контролер. Идеята с сайтовете е да се прави разграничение на базата на IP адрес между логическите мрежи вътре в управляваната инфраструктура. DNS също е репликацията. Когато се създава, добавяме домен контролер. Начин на репликация, два са начините на репликация. Първият е инсталиране от медиа. В този случай се предполага, че в някои от домен контролерите на съответния домен сме направили експорт на всички данни, необходими за промотиране на домен контролер, и този експорт сме го съхранили в файл. Файла сме го пренесли на новото място и сега ако го избера, ако имам такъв файл, мога да го избера. Install from Media при голяма мрежа би трябвало да стане по-бързо, отколкото репликация от някои домен контролерите. Най-малкото, тъй като домен контролерите, когато се репликират данните от тях, те може да са натоварени и с други операции, което ще забави трансферирането на данни. В същия момент, връзките, мрежовата свързаност между отделните домен контролери може да е такава, че в даден момент да има забавяне, прекъсване и така нататък. Когато инсталираме файл от медиа, от носител от файл, този файл се намира в самата система за качене чрез USB устройство или чрез каквото и да е. Данните се копират веднага, много по-бързо става. В нашия случай не сме правили такова, затова използваме репликацията от домен контролери. Когато имаме повече от един, можем да изберем точно от кой желаем да се репликират тия данни. Като правило, всички те съдържат еднакви данни. Просто някой от тях може да не е толкова натоварен в момента или връзката към него да е по-бърза и да изберем него. Когато имаме само един, дали ще го маркираме или ще го остава на един домен контролер, няма никакво значение. Отново директориите.
настройките, ViewScript. Този път може да обърнете внимание, че командата за инсталиране е по-различна. Install ADDS Domain Controller. Къде беше Install ADDS Forest, сега е Install ADDS Domain Controller. Next, за да се извърши проверката за коректност на всички данни. Отново двата warning-а, абсолютно същите, и даваме инсталиране. Като в процеса на инсталиране тук можете да обърнете внимание какво се случва по отношение на добавяне на определени функции, роли, копиране на данни и така нататък. Автоматично ще се рестартира системата. Смятам да не я чакаме да се рестартира, ами да си продължим с нещата. Така. Това е десктоп средата. След рестартирането тя също вече е част от активната директория. Виждате, че ще се логна като IKT администратор. До сега се логвах само като администратор. И това беше локалният потребител на тази система. Сега ще се логна с администратора на домейна, който реално е създаден в Core версията. Локалният администратор вече не може да се логва. Логва се администратора на домейна. Приложението, което се стартира, Server Manager, то е персонализиращо се за всеки един логнат потребител. Затова, след като се логните с администратора на домейна, в All Servers ще си виждате само локалния. Просто трябва да добавите и другия. Но сега ще видите как се добавя при условие, че вече има активна директория. Само да зареди. Така, ето само локалния се визуализира с неговите приложения. Добавянето на сървър от активната директория, вече този таб е активен. Преди това не беше. Find Now, ето ги всички налични сървъри в активната директория, на базата за това, за кои има обекти. DC1, OK, без писане на команди, без промяна на някакви допълнителни настройки. Тъй като в активната директория те се доверяват, нивото на синхронизация е по-високо, на довереност е по-високо. Инструментите за менеджиране на активна директория. Първите 6 плюс този. Този е за управление на груповите политики. Първите Administrative Center и Users and Computers. За управление на схемата Active Directory ADSI, Edit Management конзолата, и Active Directory схема Management конзола. Вторият инструмент, за да стане наличен, трябва да бъде изпълнена една команда в Command Prompt. Командата има в предната лекция. Rec Server 32 schmmgmt.dll, нещо от този род. Та нататък в Microsoft Management конзола можете да си добавите като инструмент и схема Management. В момента го няма, тъй като не съм изпълнявал командата. Това няма да ви показвам, ще ви покажа функциите на основните инструменти за администриране и съответно как се създават няколко от обекти, от основните обекти. Така, Users and Computers. Подразбиране е със съкратена визуализация. Визуализират се само 6 контейнера, 6 обекта. Domain Controllers е организационна единица. А ако сте изпълнили всичко както трябва, вътре трябва да имате 2 обекта за всеки един от Domain контролерите. View Advanced Features дава възможност да бъдат визуализирани всички функционалности, всички менюта и полета. Защо е важно? По задача трябва да създадете нова организационна единица, която трябваше да се казва Варна, ако не се лъжа. Ето, New Organizational Unit. Единствено трябва да въведете нейното име. Обърнете внимание на ето тази отметка. По подразбиране тази отметка е активна винаги при създаването на организационни единици. Защита от случайно изтриване. Тази защита от случайно изтриване не ви позволява дори да преименувате организационната единица, тъй като изтриването и преименуването е свързано с промяна на Distinguish Name. Друго тук не трябва да задавам като параметр. От там нататък, ако искам да изтрия тази организационна единица, ето, нямам права. Когато се налага да местите организационни единици, да ги преименувате или да ги изтривате,
трябва да размаркирате тази опция, която беше активна. За целта се използва табът Object, който обаче при нормална визуализация не се вижда. При нормална визуализация, ако не е включено View Advanced Features, се виждат General, Security и мисля, че е Com+. Object и атрибут едитора не се визуализират. Object, ето е отметката. Не забравяйте, че ако сте махнали отметката, за да местите или преименувате организационна единица, след като сте изменили името или сте преместили където трябва, активирайте отново тази настройка. Тази настройка може да бъде активирана за всеки един друг тип обект. Просто не е активна при създаването. Създавате потребител, който искате някой да не го изтрии случайно, активирайте отметката. Група, която искате някой да ни я пипа, или не че не може да я пипне, ама да ни я изтрии случайно, защото нали, когато знае как да го премахне като настройка, пак ще я изтрии. Така, при административ центъра когато се създава организационна единица, обърнете внимание, тук отдолу са настройките за опциите за старшата инстанция, а отгоре за маркирания обект. В момента съм маркирал Built-in, затова той е отгоре. Отдолу старшата инстанция на маркирания обект. Сега, ако се опитам да кликна там не става, затова е тук New Organizational Unit. Обърнете внимание, че тук има повече полета активни, които можете да въвеждате като стойности. Отново е достатъчно просто да напишете име. Сега ще отида тук на Варна и ще създам тук организационна единица. Трябваше да бъде IT Admins, ако не се лъжа едната. Можете да промените и други настройки, ако желаете. Окей, и тя е създадена. Тук, когато отворя параметрите на организационната единица, независимо дали съм активирал Advanced Features или не на User Set Computers, винаги имам достъп до всички атрибути на съответния обект. Това е предимството на административ центъра. Независимо дали сте активирали View Advanced Features, тук няма такава опция, винаги имам достъп до съответните полета. Създаването на група. Трябва да въведете име на групата, като автоматично се попълва и второ поле. Ако използвате User Set Computers, там няма да пише и сам аккаунт name, там ще пише Pre Windows 2000. Едно и също е. Това е NetBIOS името на групата. Желателно е двете да съответстват. Казах ви по подразбиране, типа винаги е избран Security при създаване на група, а като обхват Global. Във всеки един момент след това мога да променям както типа, така и обхвата. Има една особеност, която от Global трябва да се премини към Domain Local Group. Не може да стане директно, трябва да се минава през Universal. Съответно, полецата, табовете Member of Members. Членове на групата, къде тази група членува. Има бутони Add, съответно Remove, независимо дали от тук или чрез другия инструмент. Тук това е достатъчно. За създаването на потребител. Ще видите само две полеса с звездички. Най-интересното, че когато, нали, това е едното, което ми трябва, User UPN name, User Sam Account Name. Това е лого name. Достатъчно е да пишете в първото поле, автоматично се попълват данните във второто. Виждате начина на записване. Потребител от домейна, домейн, потребител. Така, когато използвате административ център, можете да не задавате парола на потребителя, но той ще бъде в състояние disable. Няма да може да се използва този профил за достъп до системата. Ако използвате Users and Computer за създаване на потребител, там задължително ще трябва да въведете парола. Там просто не може да прескочите момента с въвеждането на парола. Допълнителни опции, включително и член на коя група, ако ще се добавя като член на някоя група. Окей. И е създаден. Местенето, добавяне към група, маркиране, add to group, няколко потребителя едновременно или няколко обекта едновременно могат да бъдат добавени към групи, съответно няколко потребителя едновременно могат да бъдат местени, стига да не са защитени от случайно изтриване. Ако защитен обект от случайно изтриване, никакво местене, никакво преименуване. И последното, което ще ви покажа е Group Policy Management конзолата, която при първото стартиране
Виждате Фореста. В Фореста трябва да си отворите домейна и в домейна има една папка Group Policy Object. Това са обектите, които се създават със създаването на домейна. В Default Domain Policy е настройката за паролата. Тази, която ви препоръчвам да настроите така, че да не изтича. Вие ще трябва да създавате Group Policy обекти. Вариантите са два. Единият вариант е да създадете нов обект със съответното име, да го редактирате с едитора, съответните настройки и след това да го свържите към съответната организационна единица. Например, към ето тази. Link Existing GPO. Ще излезе списък на всички обекти, просто трябва да изберете кой ще свържете тук. Обект, който не е свързан към организационна единица, домен или сайт, не се прилага като настройки. Другия вариант за създаване на обект е към организационната единица директно да използвате първия бутон. Създаване и свързване тук. Това не изключва възможността след това да свържете обекта и към други организационни единици. Това са двата подхода. Ето отново се отваря за създаване на име, но автоматично се генерира и връзката. Въпроси?